566 души от 20 партии и коалиции се борят за 51 места в Общинския съвет на Бургас. Какви са спешните задачи и заявките пред бъдещото управление на града? С този въпрос отиваме към Цеца Алексова. Здравей, Цеци! Здравей, Лори! В Бургас се оказва, че на тези избори 12 души ще се борят за едно място в 51 членният местен парламент. За отговорите на всички въпроси, които ти зададе и които предстоят да бъдат дебатирани тук, съм поканила представители на няколко политически партии, които в общи линии вероятно ще намерят място в бъдещия общински съвет. Тук са представители на политическа партия ГЕРБ, на Средна европейска класа, Възраждане и коалицията ППДБ. Започвам с първия въпрос. Кои са трите най-належащи проблема за решаване пред Бургас с ГЕРБ, господин Георги Маринчев? Това, което ние бихме започнали веднага и не търпи отлагане, е възстановяване на инфраструктурата в града след поражението, което нанесе ВИК. Буквално езеро Лозово. Положението е много драматично, хората с право недоволстват, много прах, много кал. След всички предписания и изисквания вече имаме уверението от ВИК Бургас, че до края на октомври те ще приключат най-после с тези ремонтни дейности и полагането на инфраструктура тяхната и още от първия ден трябва да почне тяхното възстановяване. Ние неоднократно сме заявявали, че ако те приключат в рамките на 7 работни дни, пътищата ще бъдат възстановени, но още не сме стигнали до този момент. Така, втори приоритет и трети? Втория приоритет е, веднага когато приключи кампанията, започва разглеждането на държавния бюджет. За нас това е много важно, защото това ще е първият бюджет от 21-а година, който ще бъде реален бюджет. Община Бургас има 34 готови проекти, които чакат реализация. Това са свързани с построяване на пътища, допълнителна инфраструктура. Последните няколко години основно средства бяха отделени за здравеопазване, за социални услуги покрай кризите, които ни налетяха и ни трябва вече да наваксаме изпълнението на тези проекти, защото те ни търпат отлагане. Същия въпрос задавам към представителите на Средна европейска класа Иван Иванов. Здравейте на зрителите на Нова телевизия. Основният проблем, който ние смятаме от Средна европейска класа е, че състоянието на економиката в Бургас. Затова и приоритети в програмата на Средна европейска класа, както и на нашия кандидат господин Константин Бачев. Нека да говорим за общинската листа. Да. Точно така. Основният приоритет е икономическото състояние, основният проблем е икономическото състояние на град Бургас и за това, че ние сме на 14-то място по средна работна заплата. Втория основен проблем е инфраструктурата на град Бургас и особено в положението в съставните селища на Бургас и крайните квартали. Там има множество дупки, ВИК инфраструктура, така че проблемите там са допълнително и са много належащи за решаване. И третия основен проблем е това увеличаването на заболяванията на хората с проблеми в дихателните пътища и онкологичните заболявания. С едно изречение, как ще бъдат тези проблеми решени, предвид на това, че всеки имаше и общински съветници в досегашния парламент? С силна икономическа програма, която ние ще представим на гражданите на град Бургас. Същия въпрос задавам и към представителите на Възраждане, Мариан Иванов и Виолета Дианова. От кого да очаквам отговор? Основният приоритет, основният проблем, с който ще се борим, това е вредното 16-годишно управление на ГЕРБ до момента, което докара Бургас до това състояние. Ние също ще работим за възстановяване на инфраструктурата и то основно в крайните квартали, които са изоставени. Ако от ГЕРБ се интересуваха от проблемите на хората, щяха да знаят, че онзи ден в Долно Езерово имаше среща именно заради проблемите след ремонтите на ВИК и щяха да отидат да чуят проблемите на хората, но нито имаше представители на ГЕРБ, нито имаше представители на общината. Те щяха да знаят също така, че и фирмата вече е започнала да асфалтира и някой от общината трябва да отиде да види как се асфалтира и дали това нещо е по проект. Но толкова могат, няма проблем.
Втория основен проблем е, че Бургас е мръсен и презастроен. Ние ще се борим за развитие на инфраструктурата, за контрол върху сметопочистването и сметоизвозването и за една нормална икономическа среда, която да подпомага и малкия и средния бизнес, но да осигури и предприятия с високо добавена стойност. Това са ви най-належащите проблеми? Аз мисля, че най-належащото е наистина да сменим властта в Бургас и тя да е за добро за гражданите. ППДБ, господин Митко Иванов и доктор Мартин Кръстев, вие кои са вашите основни три проблема за решаване, влизайки в общинския съвет? Бургас има едно крещящо противоречие между лъскавата опаковка, между лустрото и съдържанието. Дълбоко пазена тайна, кавички разбира се, е факта, че Бургас измежду големите градове на едно от последните места по работна заплата. Ние сме готови с програмата си и с екипа си от специалисти в нашата листа да привлечем високотехнологични производства, работни места с висока добавена стойност, дистанционни бизнеси. Тъкмо това ще изпълни лъскавата опаковка с съдържание, от което всички ние имаме нужда. Разбира се, не сме забравили и малкия и средния бизнес, но тъй като приоритетите са подредени по този начин, мисля, че ще се случи в този порядък. А относно културата, готови сме да направим пълен рестарт, рязко повишаване на експертизата, на конкурсното начало, което ще даде така едно високо качество на културния продукт. Това са трите ви основни най-належащи приоритета или приоритети за целия 4-годишен мандат? В някакъв смисъл това е основа, но бих искал и колегата да сподели някои неща относно социалната сфера, която е неговата специалност и той има какво да. Направо започвам от доктор Мартин Кръстев. Въпроса втория, който ще получите всички участници. Вашите основни приоритети за целия 4-годишен мандат. Нашия основен приоритет за целия 4-годишен мандат е да реализираме тези проекти и програма, които сме заложили, които покриват целия спектър на нуждите на Бургазли. Това са здравеопазване, достъп до здравеопазване, икономическо развитие и други, които биха били важни за града. Ще се радваме да успеем да работим всички и ако посоката е по-добър Бургас, просто това ще бъде по-добре за Бургазли. Лични приоритети, които са свързани с здравеопазване, тъй като това е моята специалност и социалните услуги, е достъп до здравеопазване на уязвими групи, трудноподвижни пациенти, хора с увреждания и разкриване на стоматологичен кабинет, който да работи 24 часа в денонощието, тъй като Бургаска област лятото става 1 милион души и просто е недопустимо да не се покрива такава грижа. Може би госпожа Виолета Дианова да ни каже за техните основни акценти в програмата за 4 години? Основни акценти в програмата, това са първо подобрена функционалност на общината, по-добра комуникация с гражданите, обществени обсъждания, т.е. да включим гражданското общество наистина в работата на общността, защото в момента всичко е проформа, обществените обсъждания, повече референдуми, съответно по-добра функционалност на общината. Също така по-добра среда, озеленяване, масово се режат дървета, без гражданите да са уведомени за ремонтите, които ще се извършват, съответно гражданите недоволстват, да ги включим в уреждането на градската среда, също така, примерно, дупката, така наречена, която е в центъра, би могло да се проведе един референдум, за да се допитаме до гражданите какво желаят да се случи там и по обществените настроения повечето желаят да има парк и съответно с местен референдум може да се промени общия устройствен план като основание и да имаме един прекрасен градски парк, където всички да намерят своите занимания. Господин Стоян Царев от Средна европейска класа, вие накратко да ни представите всичките акценти в 4-годишната ви програма. Значи на първо място за нас е да реализираме проекта с летище Равнец. Там ние ще можем да разкрием около 8000 места с много голяма добавена стойност. После пътят с малко Търново, 4-лентовият път, който ще спомогне за добрият обмен с Турция, както и по този начин. Но това не е в приоритетите на местния парламент. Така е, но ако вие искате да ми кажете, че един общински съвет не може да направи така, че да тласне премиера и частност министъра към това да осъществи един голям проект за Бургас, това не е така.
Можем, естествено, и ще го докажем. Другият ни проект е, както каза колегата, замърсяването Бургас. Там е много зле, имаме страшно много хора, които са болни. Ние знаем откъде идва това нещо. И една моя лична кауза, която сега ще кажа, продължение на повече от 7 години жителите на най-големият квартал в Бургас и втория по големина в България, Меден рудник, 80 000 човека живеят там, всяка седмица прекарват по 4 часа в задръстване. Ние вече имаме решение как това да стане и той ще е много просто. Въобще там няма да се говори за такива грандомански проекти, каквито по принцип се споменават в програмата на господата и дамите и господата от ГЕРБ. Така че там ще имаме много, много лесно решение и така ще успеем да направим нещо много добро за жителите на този град. И да минем към ГЕРБ. Чухте и мъничко стрелички към вас, професор Севдалина Турманова. Основният фокус в нашите приоритети през следващият мандат ще бъдат младите хора. Тяхното образование, тяхната реализация тук в региона, оставането им да работят за Бургас. Бургас е известен с модела, собствения си модел в сферата на образованието от детска градина през средно и през висше образование. Ние ще продължим да развиваме и да подкрепяме четирите университета на територията на града ни, като ще работим и за разкриване на други факултети със специалности, от които има нужда региона. Ще подкрепим програмата за саниране на жилищните блокове на нашите граждани. Над 200 заявки има подадени по тази програма. Ще продължим да работим и за изграждането на индустриални паркове след заемането на такива, за да привличаме инвеститори, имащи желание да инвестират в региона. Връзката между бизнеса и кадрите ще осъществим чрез портал, на който ще заявяваме свободните работни места и нуждата от специалисти. Голям стратегически приоритет ще бъде и здравеопазването с фокус педиатричните услуги, за да утвърдим Бургас като център в региона по най-добро детско здравеопазване. В фокуса ни е изграждането на многопрофилната детска педиатрична болница Света Анастасия. Тъй като Бургас винаги инвестира и в спорта, сме заложили изграждането на нов стадион, а също така и спортни зали по кварталите. Малките населени места, съставните селища, кварталите също са в нашия приоритет за изграждането на инфраструктура, за пречиствателни станции там, където все още няма, защото хората се нуждаят от това. И не на последно място, разбира се, отварянето към морето чрез изграждане на морска инфраструктура и разбира се социалните дейности. Бургас е рекордьор по социални услуги, над 30 такива. Ние ще продължим да ги развиваме с грижа и с отговорност към нуждаещите се, към възрастните хора, към по-слабите. Бургас трябва да продължи да бъде на картата на Европа като бързо развиващ се модерен град, град не само на новите технологии, но и град, който гледа към историята си, към миналото си, който съхранява културата и неподражаемия бургаски дух. Благодаря ви, професор Турманова. Аз искам само още един въпрос. Предвид на това, че 566 са кандидатите за 51 места, как ще работите с всички останали при такъв предстоящ шарен общински съвет? Моля ви по едно изречение, господин Иванов. Имаме много ясен план. Ще подскажа на колегите, че всички ние пропуснахме нещо много важно, да възстановим ролята на Общинския съвет, който е суверен, който нарежда на кмета какво да се прави, а не както беше до момента. Така че ако ние всички пригърнем тази идея, според мен всички ние ще спечелим. Така, Възраждане, как ще работите с шарен Общински съвет? Възраждане ще работи единствено и само за интересите на гражданите на Бургас. Ако те съвпадат с интересите и на други партии, ние ще ги подкрепим, независимо дали идеята изляза от нас или от друг, стига тя да е добра за гражданите на община, подчертавам, Бургас, а не само на града. Възраждане обаче няма да подкрепя олигархични модели, обслужване на едри бизнесмени или евентуално пране на коалиционни партньори. Предполагам, господин Иванов от Няма значение дали ще бъде шарен Общинския съвет. Важно е общински съветници да си четат докладните записки, защото сме видяли примери назад във времето, където и се случая с Росенец, с увеличаването на водата в Бургас, където много хора не знаят за какво са гласували, но въпреки всичко средноевропейска класа ще работи така, както работи до сега, да защитава обществения интерес на Бургас.
И професор Турманова от вас. Бургаският общински съвет през този мандат доказа, че може да работи заедно и всички взети решения бяха диктувани от това да има добруване за гражданите и европейско развитие за града ни. Минахме през много кризи, но последователно взехме най-добрите решения. Вярвам, че и през следващия мандат Бургаският местен парламент ще бъде трибуна не само на свободното слово, но и на политическата толерантност, за която толкова много работихме и ще работим заедно и усърдно, за да има отлични резултати за нашия град. Благодаря ви на всички за участието. Пожелавам една толерантна и спокойна предизборна кампания и искрено се надявам с нашия разговор да сме успели да помогнем на бургазли да направят най-добрия избор за бъдещия общински съвет. Това е, колеги от Бургас. Благодарим ти, Цеци, за това включване. Цеца Алексова от Бургас с кандидат общински съветници. Новините сега, водещите теми, гледаме и слушаме.